Добър вечер. Започва денят на ер. Аз съм Даниела Ангелова и тази вечер с продуцент Гергана Маринова поставяме акцентите върху актуалните теми от България и света. Пробойните в изборния процес, коментар на Стоил Цицелков, част от обществения съвет към ЦИК и още. За първи път в историята на Съединените американски щати, бившият американски президент Доналд Тръмп се здоби с 34 обвинения. Защо? Питаме Милен Кремечиев. Има ли разнобой в редиците на Продължаваме промяната? Говори бившият депутат от партията Иван Христанов. Кой ще участва в ремонта на държавата? Ще разберем от професор Мария Пиргова и Петю Блъсков. Време е да започваме. Пробойните в изборния процес. Какви са коментар на Стоил Цицелков, част от Обществения съвет към ЦИК? Добър вечер и добре дошли. Добър вечер. Господин Цицелков, започваме с това. Как така при 100% обработени протоколи излязоха следните данни? 11 секции не са включени в тези обработени протоколи. Това не създава ли усещането за манипулация у гражданите? Не мога да ви отговоря на директния въпрос, но у мен създава усещане, нето, че може и математиката, която аз съм учил, е някаква по-различна. 100% би следвало да означава всички. Имаше ли адекватен отговор от ЦИК, защото не го разбрахме? Как така са пропуснати тези 11 секции? Ако се окаже, че утре са пропуснати още 20-35... Наистина не мога да ви отговоря. Ние така имахме наблюдателска мисия с гражданско обединение Очи, с наши наблюдатели. Имахме така много строг контрол на всичко, къде как се случва в часове. Не мога да си представя как можеш да изгубиш 11 секции. При положение, че обработваш много хора, това си 100%. Общо взето да е една секция. Не се ли знае колко са секциите, извинявайте предварително? Това е риторичен въпрос. Именно. Добре, започваме. Наблюдателите знаеха, така да го кажем. Така да има тези, които броиха, какво се случи. Другия проблем – видеозаснемането. Всички знаехме, че ще се случи това, на което станахме свидетели. Не само при видеозаснемането. Всичко, което казахме предварително, което така преди изборите предупреждавахме, че ще се случи, всичките проблеми, за които алармирахме чрез вас медиите, за което благодариме, то всичко се случи. Случи се, както бяхме казали, че ще се случи на местата, където бяхме казали. И сега не го казваме това, за да кажем колко... Или казахме, вие видяхте ли? Да. Защото наистина имаше един консенсус сред цялата експертна общност, че това наистина ще се случи. Нямаше разногласия и не мога да разбера защо ние все пак бяхме доведени до такива резултати, до такова въброене. И това, което се вижда на камерите, и може би да кажем нещо позитивно, дали сме ги тези пари, имали сме ги тези камери, поне ще видим действително какви са проблемите на места. За да не спекулира един или друг какво води до тези сгрешени протоколи, какво води до това. Знаете, в Пловдив има 90% сгрешени протоколи. Добре, защо? Какъв е проблема? Задраскани не могат да смятат. Какъв е проблема? Първото наистина е преумора. Когато след толкова часове ти вече на някои хора почти 24 часа продължава работния ден. Просто лоша организация на дейностите. Много лоша организация на начина, по който случват изборите. Лоша подготовка, тя не е задължителна. Даже падна преди, имаше един малък стимул от 40 лева, мисля, за човек, който е посетил обучение. То вече отпадна, парите се взимат каквито са, дори да не си ходил да се обучаваш. Така че. Ма то се оказа, че тези, които са ходили да се обучават, повече от 50% не са същите, които после ги виждаме в секционните комисии. Защо няма контрол за това? Хубаво, не взимат пари вече. Но едни хора се обучават, други хора след това са в секционните комисии. Звучи нелепо. Това е устойчива практика. Много партии дори си сменят и много по-високи проценти от хората. Други партии са по-стриктни. Вижте, получава се, защото закона го позволява. Защото няма дори изискване тези, които ги заменят, да са от някакъв резервен лист на обучени хора. Понеже бихме могли да предвидим, окей, виждаме, че много хора се подменя, ние тогава нека ги задължим те да обучат по-голяма бройка хора, за да имат такива обучени в резерв. Такова нещо няма. И докато партиите сами... Вижте, това е един вид инструмент на партиите да поощряват своите местни така
така структури, като им дават тези места в секциите. Това не е тайна. То се увеличи заплащането тук, трябва да кажем. И това може би е причината. Знаеш, не знаеш, ходил си на обучение, не си ходил, неграмотен си, ма няма значение. Може да станеш председател на СИК. Абсолютно. И това го наблюдаваме. Обаче си наш човек. Защото нека не обиждаме българите по места. Няма село, няма населено място, където да няма адекватни, нормални, честни и добронамерени хора. И нашите наблюдения, аз искам да кажа и да се чуя ясно, го доказват това. Повечето хора са много добронамерени по места, искат да си вършат работата и общо взето натиск, дори от физическа разправа имаме докладван. Това е това, което кара някои хора да вършат нередности. Другото е и най-често незнание. Просто незнание. Но това е плашещо, което казвате. Слагат се наши хора и след това ставаме свидетели на нарушения. Какви нарушения вие наблюдавахте? Защото дори казахте физическа разправа. Имахме, да. Има до няколко ареста доведоха наши сигнали в изборния ден, за което благодарим за добрата координация с Министерството на вътрешните работи. Какво бяха свързани тези арести? С контролиран вод. С човек, който се разхожда с пари, ескортира хората, извежда ги с автомобил. Много случаи различни ви споменавам. Ние имаме така... Нашите наблюдатели попълваха автоматични форми онлайн. Само от инцидент имаме към 40. Ето сега са пред мене, ги виждам тук. Да, изброете ги, моля. Наживо. Няма да не стигне вероятно времето. Не всичките тези, времето, които именно, така може но, така трябва да кажем, че много често член на СИК подписва декларации, поглежда, ескортира хората. А помага им с две думи. Това ли казвате? Да. Нали? Забранено. Седи от място, където вижда как се гласува. Mm-hmm. Прави му се забележка един-два пъти. И това се случва, където има наблюдатели. Това е в присъствието на представители на гражданското общество. Ние изпратихме екип от двама, това не е сам човек. Изпратихме двама души, които там се представиха на властите, всеки знаеше кои са. Тоест, нали, те не са някакви скрити шпиони и пред тях се случва това. Помага да се гласува, стоят и гледат как въпросният човек гласува и после да се каже да, на него тези 50 лева трябва да му ги дадем. Така ли изглеждат нещата? Да гласуват... Аз така ги разбирам. Да, явно. Не сме видели размяна на пари, доколкото знам, директно като такава, но индиректно имаме сериозни подозрения. Добре, органите на реда не бяха ли сезирани, когато някой стои и гледа хикс, игрък и така нататък човек как гласуват и им казва как гласуват? Аз това разбирам от думите. Сезирали сме. Имаше също случай, когато се казваше с кой номер да се гласува. Чак така ли? Пред наблюдателите. Можете ли си представите какво случва, където няма наблюдатели, където няма чувство за контрол, защото ние имаме лимитирано покритие. Пред тези хора, пред очите им, се случват такива неща просто. Това означава ли, че корпоративният вод този път наделява над купения вод? Това го чухме като констатация от МВР. Вероятно, вижте. Корпоративния може да го хванем по-скоро, че с алгоритми, нали? Когато има много, така, много сериозно, в едно място, където има един работодател, има монопол над работните места, понякога това е и общината, тогава може наистина да забележим как има такова блоково, много сериозно гласуване. Това се хваща онлайн. Буквално само с живите данни, които са публично споделени, човек с нужните знания може да го хване. Купеният вод, за да се докаже, трябва да има транзакция. Но това, че има изкривен вод, това, че има някакъв натиск над хората е видимо. То си усеща. Вие казвате, стоят и казват как да се гласува, казват номер на бюлетината и така нататък. Други стряскащи такива много примери. Защото казвате, те са много, но избройте ни един, два, три. Хора се опитват да гласуват с лични карти на свои близки, с няколко. И самия гласоподавател е учуден, че не му позволяват. Отиваш там с 3-4 лични карти и казваш, ще гласувам баба, за Пенка, дядо, Иванка и така нататък. Чичо и брат ми. И аз да гласувам вместо тях. И остава изненадан и нашия наблюдател... Това хора от малцинствата ли са? Извинете, че ви питам. Не мога да ви кажа. Не сме отбелязали такъв профил. Но... В този конкретен случай, мисля, че беше едно отдалечено село. Не, по-скоро не. Това е... Просто решаваш да гласуваш, събираш личните карти на 5 души и решаваш да гласуваш за тях. Това ще го видим сега и на камерите. Има изключително широки интерпретации на това как се правят избори в България. И ако не друго, тези 6,5 милиона или колко похарчихме за камерите, сега ще има един безкрайен материал, един добър режисьор, ще може да направи една комедия на абсурдите. Да, с какви волни интерпретации има, как се брои, кой може да влиза... Кой участва? Друго е интересно там от списъка. Страшно много имаме. Аз, да, просто... Те са много и са... Те звучат наистина абсурдно. И са разнородни. Това са хора, които са
не са акредитирани, влизат вътре, борават със материали, влизат в тъмни стаи, нали? И добре, то се оказва разграден двор, тези да, избори. Смисъл, това е пред наблюдатели, говорим. Нали? Това не, добре, не е нещо, каква е ролята на тогава на тези наблюдатели, след като хора, които нямат акредитация, не са авторизирани, аз това разбирам от думите, точно и влизат и разполагат и ръководят изборния процес. Най-наго пред цялата комисия, пред избирателите, пред тогава, органите къде на властта, са органите на реда, не са ли се сезират? Пак ви питам. Еми явно сме го приели за нормално, ние като общество. Ако това го наблюдаваме, значи ние наистина трябва да помислим за едни много сериозни промени, една сериозна реформа на начина, по който провеждаме избори, начина, по който се носи отговорност. Защото явно има едно чувство, че ние така решаваме, а това е едно пък от нещата, ние си го отбелязваме като отговор. Какво много често първия отговор е, тук така правим. Добре, да, тези хора, аз ви питам, дали безброй са подведени сигнали, да, под отговорност, защото казвате сезирани са органите на реда. Два пъти ви задавам този въпрос, но просто не мога да го проумея. Не, никой всъщност, специално от членовете на СИК в България, много трудно за някакви грешки някой носи отговорност. Не, за тези хора, които влизат и се разпореждат и казват кой как да гласува. Когато го правят пред наблюдателите най-малкото, има и международни наблюдатели. Един доклад носите сега пред вас. Точно. Това, което е любопитно е, че това, което ние знаехме, че ще се случи, вече беше предвидено и от международни дните, всички механизми и мисии, които идват в България. Те дойдоха отново, бяха тук, все още са тук, излязоха с твоя първи доклад. Кое е стряскащото в този доклад? Той е от 10 на страници, виждате. Стряскащото е, че една мисия от наблюдатели за няколко седмици, за 6 седмици в България може да види неща, които нашата прокуратура, нашите власти, нашите политици се правят, че не виждат. Виждат, че има много проблеми в администрацията, виждат, че има недостатъчен ресурс, виждат, че има една лоша кампания, виждат, че няма достатъчно контрол в социални медии, в други медии. Вижда, че има проблем с финансирането на партиите. Ето за това след малко ще говорим, защото това е основен проблем. Ами, да започнем от там. Партиите не се отчитат на никого. Те получават едни пари, без да имат никакво задължение. Как ги разходват ли, господин Цицелков? Именно. Те си ги ползват като свои пари. Влизат, за това говорим в България, за ни партийни каси. То общо взето явно и така изглежда. Те действат като една фирма или като една организирана група. Не е редно. Би трябвало да е заложено, че да речем процент от тези пари отива за обучение на техни представители в СИКовете. Така няма да гледаме хора, които не могат да изпълняват тези изисквания, които самите партии са им заложили. Или вървим към обратен вариант. Улесняваме процеса, което е според мен най-лесно да се направи. Правим едни лесни протоколи, както са в цял свят. Те са на един лист и това казват и международни наблюдатели. Добре, защо ги правим по този труден начин? Ама те това ни го казват след всеки избор. Аз не виждам нещо ново, което в момента ми цитирате. Действително няма. Честно казано, почти няма нова препоръка. По някои неща сме поправили. Действително трябва да се каже, че в България процесът се подобрява, но прекалено бавно. Това, което ми казахте до този момент, не изглежда да се подобрява. Не съм оптимист. Изчистваме някакви неща, но с тези темпове, ако няма някаква една действително реформа, базирана на експертност, базирана на широко обсъждане, защото това е една от тези основни критики в този доклад, че тези последни промени, които помни ните през нощта приеха, че те са направени без никой да знае до какво ще доведат. Без да са консултирани експерти, без да е направено обсъждане с обществото. Просто едни текстове са наложени и ние сега всички проведохме избори под именно тези текстове. Вероятно, пак ще се пипне изборния кодекс от сега 49-то ново народно събрание. Господин Цицелков, относно хартията за машините, чухме, че всъщност не отговаряла на критериите, затова имаше толкова много проблеми. Имаме ли адекватен тук отговор от ЦИК? Това, което аз чух, че нямало такова нещо. Хартията била като тази на предходния вод. Не може да очакваме адекватен отговор от ЦИК. Той на първия въпрос не очаквам адекватен отговор и тук не очаквам адекватен отговор. Не са специалисти в тази материя. Не би следвало и да се занимават с нея. А тези машини си имат производител, имат си доставчик, имат си кой ги сервизира, имат си кой ги поддържа гаранционно за всеки един компонент. От цяла норма ли трябва да търсим отговорност? Не, те, доколкото знам, не са взимали решения какви хартии да се ползват. Става дума, че е объркано самия контрол на процесите и не става дума само за тази технология. Като цяло много е занижен възможността за директен контрол на комисията. Ако се загледате, проверете, ЦИК общува основно с писма.
с официално писмо, изпраща се писмо до Държавна комисия, изпраща се писмо до Външно министерство, връща се някакво писмо, то се входира. Много осложнено за 21 век, за това динамично общество, в което живееме. Би трябвало да има дни, аз ви показах по какъв систематизиран начин ние получаваме нашата информация от нашите наблюдатели. Ние сме неправителствена организация, дори не сме неправителствена организация като очи, ние сме неправителствени организации, които работим заедно неформално, без да има формално обединение или структура, някой да е шеф на някой друг. И успяваме да имаме координация и да знаем за всяко нещо, което се случва по места. Имаме една скъпо платена държавна администрация с целият държавен ресурс, която изпуска 11 секции. Господин Цицелков, как след нашия разговор до този момент хората да са убедени, че давайки гласа си за определена партия, накрая в протокола е записана тази партия? След всичките нарушения, за които споменахме с вас, някои от които подсъдими, но няма подведени под отговорност. Няма такъв начин, наш наблюдател. Няма отговор за 11-те секции, няма отговор за хартията и така до безкрай. Отново има припаднали хора, същите батални сцени. Всичко, което можеше да се предвиди, финални думи, че тези правила ще доведат, то се случи. Надяваме се някой вече да си така да вземе мерки и тези някои са тези 240, които скоро ще бъдат избрани. И да прекратят този хаос. Те може би искат да отворят изборния кодекс, то това много обичат да го правят. Благодаря ви за този разговор и до нови срещи. Стоил Цицелков пред Денят Онер. Сега следват реклами, вие останете с нас.